От отбора на Олимпия, кажете сега най-напред как се казват. Иван. Иван кой? Янков. А ти? Константин Иванов. Кажете няколко думи за вашия треньор и за вашия отбор. Треньорът ни е добър, не ни се кара и много ни помага. Така. Понякога, когато ни вода, той ни казва да не се отказваме и ни окуражава. Да. Колко време вече тренирате под ръководството на Димитър Димитров? Аз тренирам от 2 години в Олимпия. И преди съм тренирал футбол, но не в Олимпия. А къде? В Левски. А ти? Същата кариера. Същата кариера? Да. Значи в Левски и в Олимпия. Да. Добре. Кажете няколко изречения така. Кой ви запали за футбол? Аз сам се запалих още от малък. В детската градина ходих на футбол и много се запалих. И аз, когато бях малък, започнах тогава да гледам мачове и от тогава доста се зарибих по футбола. Какво си пожелавате? Да стана най-великият футболист. Да стана най-добрия. Добре, момчета, успех ви желая и късмет напред. И пак да направим интервюта след време като големи звезди. Благодарим. Благодаря.